Здравейте, скъпи фенове, скъпи родители и играчи на Славия. Днес сме се събрали тук с един много интересен събеседник, който вече от няколко месеца е част от клуба и помага за развитието на детско-юношеската школа. Господин Юлиан Аладжов. Юли, много ти благодаря, че прие днес тази възможност да поговорим. Няма проблеми. Радвам се, че сме заедно и ще можем да поговорим. На първо време разкажи как се стигна изобщо до идването ти в Славия. Знаем, че ти си в баскетбол от много години, но как се стигна точно тук да дойдеш? Аз реално от 90-та година до 2006-та бях в Славия. Да. След това минах през няколко клуба. Последно бях в Шампион и след Шампион съм тук. Гери Скерлатова ме покани. С удоволствие приех и сега работя в Славия вече. Какви сте впечатленията? Така ти си имал 16 години престой, така да се каже, в тази зала и като цяло на този стадион. Но какво е сега по-различно? Какво ти прави по-специално впечатление? Така? Чак по-различно. Те нещата общо взето са същите. Залата сега претърпя лек ремонт, което е супер. Нови колеги имам в момента. Разбираме се нормално. Така че това е в общи линии. Няма нещо, което да... Баскетбол е баскетбол. Така че... Отново така си част от детско-юношеската част на Славия. През този сезон се занимаваш с няколко набора така от по-малките и така по-средната възраст вече. Какви са ти първоначалните впечатления в това отношение? Значи основно работя с 2010-2011 година, като и двата отбора, сега не мога да кажа чисто нови, но те са съставени и от момчета от Славия, момчета от Шампион. С Иван Делчев работим и с по-малките 2013 година, с Стевка с 2014. Сега просто ще ни трябва малко време. Няма как нещата изведнъж да се получат. Говоря специално в по-големите възрасти. Така че лично за мен очаквам така малко тежка, трудна година да е тази. Да можем да сглобим отборите, да поработим с децата и живот и здраве вече от следващата година да имаме наистина хубави отбори. Ти така проведе няколко тренировки с специални гости, с Александър Стоименов и с още няколко... Милен Захариев. Така, бяха. Колко важно е за така младите да имат досег до такива имена? За мен е важно. Значи, той Сашо идваше и предни години. Сашо играе в Словения, играе на добро ниво. Да. В Словения. Милен също миналата година направи силен сезон с Бургас. И децата трябва да имат примери. Трябва да виждат момчета, които сега Милен е юноша, в смисъл минал през Славия. Трябва да виждат, че има защо да работят, за какво да работят. Така че това е полезно. Ще го направим и следващото лято. Възможно е да поканим и други бивши играчи на Славия. Така че за мен това е важно. И децата, в смисъл, приеха го позитивно, положително. Така че, в смисъл... Изглеждаше и забавно, така на самата тренировка, така че... Хубаво е децата, пак казвам, хубаво е да имат пример. Да. Не да им говорим, не, този е бил добър, този е тренирал тук, просто да го видят на живо, да се докоснат до него. Така че занапред, лятото специално ще продължаваме с тези инициативи. Има ли така известен проблем в родния баскетбол от гледна точка точно на младите, че може би, така с изключение на Везенков, така през последните години, може би не са имали такъв идол, така да се каже, до който да се докосват прекалено често или пък по-скоро, нали, да гледат към него като вдъхновение по някакъв начин? Принципно това е проблем. Значи проблемите в мъжкия и женския баскетбол в България са много. Аз затова избягвам да говоря на тази тема. В смисъл, тук ще ни трябват няколко часа или дни да говориме и пак няма да стигнем до... Разковничето. Да.
Истината е, че държави, които са близко до нас, долу-горе в нашето икономическо положение, правят баскетбол. Волейбола също постига успехи, просто баскетбола. Но пак казвам, това е тема, която е доста обширна и няма да кажа едно нещо, което ще отговори на всичките тези въпроси. Тоест проблемите са комплексни. Комплексни са, да, и не са един и два. Така, какво ти е впечатлението от събераздаването на момчетата, от желанието им? Идват ли те с желание на тренировка и раздават се максимално? Малките винаги имат желание. Значи много е важно как ще ги подхванеш, как ще работиш с тях. Сега специално говоря за 2014-2013 година. Имаме хубави деца, работят с желание, трудят се, просто трябва малко време да се видят резултатите. Така че аз пак казвам, тая година ще ни е леко преходна, да могат и децата да свикнат с нас, смисъл с изисквания и се надявам следващата година вече наистина да имаме добри резултати с тях. Наблегна няколко пъти на думата време, търпение. Липсва ли това нещо в някаква степен в детско-юношеския спорт генерално у нас и трябва ли да се натъртва по-често? Мисля, че трябва. Значи, особено при по-малките деца. Да. Ние искаме бързи резултати, искаме да станем първи, втори, трети на малките възрасти, като лично за мен е много по-важно децата да могат да се изградят като баскетболисти и вече на 15-16 години тогава да са им силните години, а не в там трети-четвърти клас, не станем на първи, втори. Ние и в тая насоченост ще работиме. В смисъл, перспективните деца, пак естествено ще търсим резултати, ще искаме да побеждаваме, но не на всяка цена. Да, разбира се. Затова казвам търпение, в смисъл, това е малко по-дългосрочен процес, така че ние търпението го имаме, важно е да го има и ръководство и родители, да знаем, че работиме правилно, за мен това е по-важно. Разбира се. Юли каза за финал, не те задържам повече, предстои ти тренировка, но все пак какво ти е пожеланието така към всички деца и родители тренирали в школата за така близката година, да кажем? На първо място да сме здрави, децата да учат и да тренират. Казвам да учат, защото това е много важно. Разбира се. Пак казвам да имаме търпение, да сме позитивни и нещата ще се получат. Юли, много ти благодаря за отделеното време. Пожелаваме много успехи за напред. Благодаря.